Айде, идва самолетчето, димката ще се вкачи на самолета. Ето да самолетчето. Ето самолетчето. Внимание! Пътниците за Франкфурт Хам да се отправят към гейт номер 2, използвайки системата от заграждения в дъното на залата. Максимум един ръчен багаж на пътник. Моля, изведете водните си карти. Пътниците с малки деца да държат техните деца до качването на самолета. Пътниците заплатили качване на борда с предимство или с резервирани места, моля, отправете се към гейт номер 1. All passengers to Frankfurt Hahn will board from gate number 2. Please use queue system provided. Maximum 1